Здравейте хора, аз съм Вие Лов и днес новата ни тема е за покупки, по-точно доставки на ластици. И аз съм си поръчала ластици и те преди малко дойдоха. И сега ще ги отворим. Те са специални, говорим има различни видове в тях, но са така от малко плодовете. И нека да започваме. Ето я и покупката. Тук е цената. Да, вече не е нужно, просто е подобно. Не казвам колко струват. Така, сега ще отворя. Така. Ето. Нищо. Трябва да отворим. Така, ето го. Ето такива специалните ластици, които има доста вътре. Малко се става. Отзад има явно урочета, как да се спите древно. На Colorful Wound. Така се казва. Така. Тук има различни видове, тук има кръстосани, където види бях показвала на белезници, обикновени, прозрачни и всякакви видове. Така, три кукички също си поръчах, по-точните бяха в комплект. И подаръкът към него явно е това. Това явно е книжка с уроци, идеи. Така. Брел кърът. И това е книга явно с уроци, как се плете. Така. Книгата става все по-голяма. И ето. Така, това е урокът, как точно се плете. И отзад, така. И явно, че това. Това беше покупката. Сега ще ви покажа и следващата тема. Нека да започваме и с нея. И така хора, следващата тема е откъде? Можете да се закупите моят комплект. Мисля, че съм направила видео, но няма да навреди как да направя. И може да си закупите този комплект. Само да кажа, че тези неща, ето тук, където съм ги оставила, те не са част от комплекта. Само някои. Значи има 50 кукички вътре, тук е написано отколкото, така ще няма смисъл да го отварям. Така, има 2200 ластика, които вече доста съм използвала от тях. Едно станче, 50 такива капси, говорим кукички за закачане и две такива куки. Ето ще открим. От Kaufland е целият комплект. Така, ето ги и така да се каже капсите. Показвам ви една, просто така. Това е едно стартел станче, може да си го закупите от Пандата. Такова станче може да си го закупите и от него от Пандата. Почти всички неща са на Пандата, само комплекта и не е от Пандата. Тези инструменти, вилици, може да ги намерите в пакетчета с ластици. Тези кукички, те са оригиналните.
Тях може да си ги закупите и тях от Пандата. Аз съм ви кажа, окраската съм си направила. Почна прави за това. И също в пакетчетата салатици може да имате цветни капси. Има безцветни, цветни, всякакви. Преди малко ви показах и това. Може да се го купите от книжарници, Пандата, Kaufland и откъдето си пожелаете. Стига да не е от място, където абсурдно ги има. И добре. Само да кажа, че цветовете са няколко от комплекта. Повечето са безцветни май. Не знам дали повечето са безцветни. Но ето ще ви демонстрирам. Това е безцветно зелено. Знам, звучи странно безцветно зелено, но е такова. Такова е. Така. И това бяха, така да се кажа, научните ми теми и малки уроци. И така, до скоро, до следващия път. Аз съм Вие Лов. До скоро, чао! И така, хора, ако видеото ви е харесало, вдигнете един палец нагоре. Ако не ви е харесало, пак вдигнете един палец нагоре. До скоро, аз съм Вие Лов и до следващия път. Обичам ви!